Фирма Спот Видео представя Цар Дроздобрат. По мотиви от едноименната приказка на братя Грим. Желаем ви приятно гледане. Сценаристи Тибор Вихта, Милош Ропълт и Мирослав Лутър. Изхвърлете го! Него вече го няма. Да дойде следващият. Ти си най-сладкото същество, което някога се е раждало на тази земя. Позволи ми да се кандидатирам за благородната ти ръка. А какво ще ми предложиш за това? Всичко, което притежавам. Ще поставя в краката ти цялото богатство на своето царство. Цялото ли? Да, цялото. Всичко, което притежавам. Всичко до последния грош. А ще се откажеш ли заради мен и от хубавите си дрехи? Ще се откажа от всичко, от всичко, от всичко! Ето, господарке, виждате, готов е да свали последната риза от гърба си и да я даде на вас. Вижте го този палячо. Невероятно, колко бързо един крал се превърна в обикновен човек. И сигурно аз трябва да се оженя за такъв като него, прахосник. Само това ми липсваше. Изхвърлете го!